Дошли на втория вебинар от серията Безплатни вебинари Mindfulness за заети родители. Аз съм Катерина Стоянова, психолог, специалист по детско развитие, работа с родители, сертифициран обучител по програмата Mindful Parenting за родители. Радвам се да ви видя днес. Темата на тази седмица е как да осъзнаваме стреса и да се успокояваме, за да не викаме на децата си. Ще започнем отново с кратка медитация, като този път ще направим медитация за вашите намерения за участието ви в тази серия вебинари. Седнете удобно и затворете очите си или ги оставете да гледат пода пред вас, без да се фокусирате. Дайте си миг да се свържете със себе си в този момент. След бързането и усилията да се включите в вебинара тук тази сутрин. След всичко, което е трябвало да направите, за да бъдете тук на време. Да приготвите закуска, да се погрижите някой друг да поеме децата ви по това време, да намерите линка, да се включите в онлайн стаята. А сега усетете контакта на стъпалата си с земята. Контакта на тялото си с стола или възглавницата, върху които седите. Забележете усещанията на тялото си, или мислите си, или емоциите. Отделете миг, за да се свържете с този момент, тук и сега. Какво ви доведе тук? Просто оставете реакциите си да излязат на повърхността. Ако искате, можете да се свържете с момента, в който сте взели решение да се включите в тези вебинари. С какви предизвикателства сте се сблъскали? Какво искате да промените? А сега преместете вниманието си отново към текущия момент, в който седите тук. Какви са вашите очаквания, вашите надежди, вашите копнежи? Фокусирайте се върху очакванията си като родител и също така като отделна личност. Постойте за момент с каквото и да се появи. А сега си поемете дълбоко въздух, изтишайте и отворете нежно очите си. Ако желаете, споделете в чата какво изплува в съзнанието ви по време на тази кратка медитация. Днешната ни сесия е посветена на темата за стреса, нашата раздразнителност. Ще разгледаме причините, поради които понякога стигаме до момента, в който да се разкрещим на децата си, какви са последствията от това и как можем да го избегнем. Случвало ли ви се понякога да изпаднете в ситуация като тази на картинката? Когато за пръв път кажете на децата си да си легнат, сте спокойни, уравновесени и мили. Но те не си лягат. Казвате го отново. И пак нищо. И стигате до третия път. Вече не издържате и губите самообладание. Моля, напишете да в чата, ако се свързвате с това. Аз лично съм го преживявала. В началото си мисля, че контролирам ситуацията, но после... О, не! Да, виждам потвърждения в чата. Много родители могат да се разпознаят в това. Никой от нас не иска да вика на децата си. Затова днешният ни разговор ще се фокусира върху това как да спрем да го правим.
Но преди това е важно да обсъдим накратко и защо не искаме да крещим на децата. Преди да преминем към решенията, е важно да обсъдим защо крещенето е нещо, което е добре да избягваме. Една от основните причини, защо не искаме да приличаме на Тирекс, е защото крещенето плаши децата. Когато викаме на децата си, това ги плаши. Когато крещим, амигдалата, тази част от мозъка, отговаряща за обработването на стреса, поема контрол. Амигдалата е една от най-старите и напълно развити системи на мозъка. Тя е напълно развита още при раждането и е ключова за оцеляването на всички живи същества, включително и на нас, хората. Когато амигдалата поеме контрола, тя буквално прескача по-бавната и рационална част на мозъка, префронталния кортекс. Страхът активира стресовия отговор, познат като бягство, борба или замръзване. И когато децата са в състояние на стрес, поведението им често изглежда като лошо. Викане, ритане, бутане и други форми на съпротива. Но всъщност това са съвсем естествени отговори на стреса. Така че голяма част от поведението, което ние считаме за лошо, понякога е в отговор на стрес. Важно е да разберем, че поведението на децата, което възприемаме като предизвикателство, често е реакция на стреса, който те изпитват. Поведението на съпротива, това всъщност е техния отговор на стреса от типа на борба, бягство или замръзване. Важно е да отбележа, че в състояние на стрес, на уплаха, децата не само ще демонстрират предизвикателно поведение, но и не могат да учат, нито да обработват информацията, която им предаваме. Защото в този момент те буквално нямат достъп до цялостната си мозъчна функция. Изследванията показват, че викането не само плаши децата, но и също така ги прави по-агресивни. Моето викане учи детето ми да вика, защото децата се учат най-вече чрез подражание. Те няма да правят това, което им казваме, но са прекрасни имитатори и ще копират това, което виждат от нас. Може би сте забелязали как този модел на викане се прехвърля върху тях. Често те започват да имитират такова поведение. Например, да викат на брат, сестра, на връстници или дори обратно към нас. Може да е болезнено да се наблюдава това, защото разбираме, че нашият модел на поведение е станал техен пример. Вие, вероятно, също вече сте забелязали този модел, особено ако имате повече от едно дете. Това беше и моето лично откритие. Ето защо осъзнах, че викането не води до резултатите, които искам като родител и е добре да намерим по-добър начин да общуваме с децата си. Много родители споделят, че са имали моменти, когато настроението им е било силно провокирано от съпротивата на детето. Това може да е довело до викане, реакция, която никой от нас не избира съзнателно. Всъщност, често е точно обратното на поведението, което искаме да демонстрираме. Повечето от нас искат да бъдат спокойни, търпеливи и подкрепящи. Но когато се сблъскаме с съпротивата на детето, гневът понякога просто избухва и се проявява по начини, за които по-късно често съжаляваме и дори изпитваме вина. Ако и вие сте имали моменти на избухване или пък сте изпитвали вина след ваша неподходяща реакция в напрегнат момент с детето, моля напишете да в чата. Това е нормално и е важно да разберем, че не сме сами в тези преживявания. Да, ето потвърждения се получават. Повечето родители не искат да викат на децата си,
Не само защото усещането след това е ужасно, но и защото вече знаем, че съществуват биологични причини, които показват, че викането има негативен ефект. Ще поговорим за тези причини, като навлезем по-дълбоко в нашата собствена биология. Защото понякога това, което възприемаме като избор, всъщност е по-сложно. И разбирането на процесите в нас може да донесе облекчение и да ни помогне да премахнем част от тази вина. Така че днес ще разгледаме как можем да се справим с тези трудности по един по-мек и осъзнат начин. И сега, както казах, ще се обърнем за малко към нашата собствена биология. Нервната ни система играе ключова роля в начина, по който реагираме в напрегнати ситуации, включително тези с нашите деца. Както нервната система на детето ви може да възприема вашето поведение като заплаха, така и вашата нервна система може да възприема вашето дете като заплаха в моменти, при които сте предизвикани. Това се случва, защото нервната система е проектирана да ви предпазва и да ви поддържа в безопасност. Нейната основна задача е да гарантира вашето оцеляване, като активира автоматично стресовия отговор, борба, бягство или замръзване в моменти на възприета опасност. Когато детето ви се държи предизвикателно, например, отказва да сътрудничи, проявява упоритост или съпротива, вашата нервна система може да интерпретира това като заплаха за вашия контрол, за вашата сигурност или за спокойствието ви. Това не е съзнателен избор. Това е автоматичен, инстинктивен отговор, който е дълбоко заложен в биологията ни. Тези реакции често се задействат в моментите, когато се чувстваме най-предизвикани, особено ако сме уморени, разочаровани или разтревожени. Нашата нервна система не прави разлика между физическа опасност и емоционален дискомфорт. Тя реагира на всичко, което възприема като заплаха. Разбирането на този процес е ключово, защото когато осъзнаем, че реакциите ни са водени от автоматични механизми, можем да започнем да работим върху това, да ги променим. Това ни позволява да реагираме по-осъзнато и спокойно, вместо да действаме импулсивно и под влияние на стреса. Както вече казах, когато се намираме в моменти на стрес, отговорът на стреса буквално прескача по-бавните части на мозъка. Ето какво се случва. В мозъка си имаме префронталния кортекс, разположен в горната част зад челото, и амигдалата, която е от по-долните структури на мозъка. Амигдалата играе ключова роля като център на алармата. Тя е в основата на нашите автоматични отговори на стреса. Когато е активирана, тя ни подтиква към мигновена реакция. Амигдалата иска вие автоматично и веднага да реагирате. Например, ако детето ви е в опасност, амигдалата веднага ще ви мобилизира да задействате себе си, да грабнете детето, да го защитите. Това е от изключителна важност за оцеляването ни и за оцеляването на нашето поколение. Но проблемът с това е, че префронталният кортекс, тук горе, е по-бавно движещата се част на мозъка ни. Префронталният кортекс, който е отговорен за по-сложните мисловни процеси, се включва много по-бавно. Префронталният кортекс е тази част от мозъка, която ни позволява да разрешаваме проблеми, да проявяваме емпатия, да използваме вербалните си способности и да контролираме импулсите си. Това са умения, от които се нуждаем, за да бъдем ефективни и осъзнати родители. Без достъп до тях в момент на стрес, губим способността си да реагираме по начини, които съответстват на ценностите ни като родители. Помислете дали сте преживявали следното. Научили сте страхотни стратегии за общуване с детето си.
например на курс за родители или от книга за родители. Но в напрегнати моменти, когато ви е най-нужно да ги приложите, те просто се изпаряват от главата ви. Не можете да си спомните нищо от тях и реагирате по начин, за който по-късно съжалявате. Това е напълно нормално и е резултат от начина, по който работи мозъкът ни под стрес. И тук идва ролята на mindfulness за родители. Защото mindfulness ни учи да регулираме отговорите си на стреса, така че да можем да използваме целия си мозък. Не само амигдалата, но и префронталния кортекс. И това ни позволява да изберем съзнателно как да реагираме на детето си, вместо да действаме автоматично. Едно от най-важните неща, които можем да си вземем от това, е разбирането, че нашите реакции не са просто въпрос на воля или желание. Те са дълбоко свързани с биологията ни. И когато осъзнаем това, можем да започнем да работим върху създаването на нови, по-ефективни навици за реакция. И макар че викането не е по наша вина, то е наша отговорност. Нека го повторя, защото е важно да се чуе и осъзнае. Викането не е по наша вина, но е наша отговорност. Това означава, че не сте избрали съзнателно да реагирате с викане. Никой родител не се събужда сутрин с мисълта: днес 2 часа ще се разкрещя на детето си. Не, нали? Никой от нас не планира подобни моменти. И въпреки, че викането не е наш съзнателен избор, то е наше поведение, а ние сме отговорни за поведението си. Наша е задачата да поемем контрола върху тези моменти и да намерим начини да реагираме различно. Това не е въпрос на обвинение, а на осъзнаване. Ние носим отговорността да предприемем стъпки, да променим реакциите си и да създадем по-спокойна среда за нас и нашите деца. Викането не определя какви родители сте, но начинът, по който се справите с него, показва вашата ангажираност към връзката с децата ви. Да поемете отговорност означава да се стремите към промяна, стъпка по стъпка, ден след ден. Това е път към по-осъзнато родителство, което е не само възможно, но и напълно постижимо. Какво можем да направим? Как да се успокоим, когато усещаме, че напрежението се натрупва? Как да успокоим реактивността си, за да можем да отговорим осъзнато и премислено, вместо да реагираме импулсивно? Трябва да се научим да намаляваме нашата реактивност в 2 аспекта. В дългосрочен план като цяло и в конкретния момент, когато напрежението се появи. Първо ще поговорим за успокояване на цялостната реактивност. Ще премина набързо през това, а много по-надълбоко и в подробности ще навлезем в това в курса Mindfulness за заети родители. Да успокоим нашата цялостна реактивност означава да изградим здравословни основи, които ни позволяват да реагираме спокойно и обмислено в трудни моменти. Това изисква усилия и осъзнатост, но резултатите са изключително ценни, както за нас, така и за нашите деца. Най-важният начин да успокоите реактивността си е да намалите общия си стрес. Ако стресът ви е до тук и ако вие преживявате много стрес, не ви трябва много, за да загубите контрол. Ежедневният стрес е един от основните фактори, които ни правят много по-реактивни. Когато нивото на стрес е високо, дори малки предизвикателства могат да ни пречупят. Вероятно, когато не сте се наспали достатъчно, или ако сте гладни, или пък не сте се виждали с никакви приятели с дни, вие сте по-реактивни от обикновено и е много по-вероятно да загубите самообладание.
не ни трябва много. Това не е случайно. Стресът влияе директно върху нашата способност да контролираме импулсите си. Защото ние сме по-импулсивни и нямаме достъп до тази област за контрола на импулсите в префронталния кортекс на мозъка си. Така че това е много важно. За да намалим общия стрес, е добре да се научим да се грижим за себе си. Важно е да разберем, че грижата за себе си не е егоистична. Тя всъщност е в основата на осъзнатото родителство. Когато сме спокойни и центрирани, можем да бъдем най-добрата версия на себе си за децата си. Грижата за себе си включва това да се наспим, да се храним редовно, да отделяме време за нещата, които ни радват. Също така да се движим, защото физическата активност не само освобождава напрежението, но също така помага на мозъка ни да се възстанови. Вторият важен фактор за намаляване на общата ни реактивност е практикуването на mindfulness. Mindfulness е едно от най-ефективните средства за намаляване на реактивността и подобряване на емоционалната регулация. Чрез практикуване на присъствие в момента, вие тренирате мозъка си да реагира по-спокойно в стресови ситуации. Изследванията показват, че редовните mindfulness практики намаляват размера и активността на амигдалата, центъра на стресовите реакции. Също така увеличават размера и подобряват функцията на префронталния кортекс, частта на мозъка отговорна за решаването на проблеми, контрола на импулсите и емпатиите. Mindfulness практиките увеличават способността ви да регулирате своите емоции и за това са много, много мощни. И не отнемат непременно много време. Започнете с кратки упражнения. Дори 2-5 минути дневно могат да направят разлика. Например, опитайте за 1-2 минутки само или дори за половин минута да се фокусирате върху дишането си. Като просто следите дишането такова, каквото е в момента, без да го променяте. Забележете усещанията в тялото си или пък звуците около вас. Оставете мислите да идват и да си отиват, без да се фокусирате върху тях. Тези малки стъпки ще ви помогнат да се справите по-спокойно в трудни моменти и да изградите своята емоционална устойчивост. Третият важен компонент за успокояване на нашата цялостна реактивност е да станем осъзнати за нашите тригери. Тригерите са онези специфични ситуации, думи или действия, които предизвикват у нас силна реакция. Често те са свързани с нашето минало, например, с начина по който сме били възпитавани или пък с някакви травматични преживявания. Децата ни са истински детективи за нашите тригери. Те ги намират без по-грешно. Може да е когато не ни слушат, когато умишлено правят нещо, което сме им забранили, или пък когато ни провокират с упорството си. И когато детето натисне бутончето ни, ние веднага реагираме остро. Сякаш ние самите ставаме отново дете. За да се справим с тригерите, трябва първо да ги осъзнаем. Това е фундаментално. Ако не осъзнаем тригерите си, те ще продължат да контролират реакциите ни. Така че, като първа стъпка, е добре да започнем да забелязваме ситуациите, в които реагираме импулсивно или се чувстваме извън контрол. След това да помислим, защо това ни провокира? Възможно ли е да е свързано с някакви минали преживявания или пък наши страхове? И накрая, можем да започнем да работим върху неутрализирането на тези тригери, чрез осъзнатост,
саморефлексия или пък терапия. И така, чрез тези 3 стъпки, намаляване на цялостния стрес, грижа за себе си, практикуване на mindfulness и осъзнаване на тригерите, можем значително да намалим нашата реактивност и да бъдем родители, които реагират с любов и разбиране, дори в трудни моменти. Това изисква време и усилия, но всяка стъпка напред е инвестиция в спокойствието на семейството ни. Какво мислите за това? Това е дете, което е ядосано. В този момент детето вика. Може би заради стресова реакция, в която се намира в момента. То се намира в режима бягство, борба или замръзване, което води до викане, ритане и други нежелани поведения. И какво се случва с нас в такъв момент? Ние също започваме да усещаме симптоми на стрес. Възможно е да ни стане горещо, да усетим стягане в гърдите си, да се ускори пулса ни. И какво правим ние в такива моменти? Какво ще направите вие по-късно днес, когато децата ви започват да ви изнервят? Важно е да осъзнаем, че не можем да очакваме децата да се успокоят, ако самите ние не можем да го направим. Те все още нямат напълно развит мозък. Техният префронтален кортекс, тази област за челото, която отговаря за контрола на импулсите, все още не е напълно развита. И тази част от мозъка ще продължи да се развива до около 20-та им година. Затова те не разполагат с пълния контрол над импулсите си и се учат. Учат се чрез наблюдение на нашето поведение. Така че, вместо ние самите понякога да се държим като деца, вместо да казваме на детето си да се успокои, ние първо трябва да успокоим себе си, нали? Когато демонстрираме как се успокояваме, ние моделираме начините, по които и децата ще се научат да успокояват своите реакции на стрес. Така че, за да им помогнем да овладеят своите отговори на стреса, трябва да им покажем как го правим ние. Но как го правим всъщност? Как ние успокояваме нашата реактивност на момента? Това е въпрос, който заслужава да се разгледа в дълбочина, защото е ключов за осъзнатото родителство. Сега ще разгледаме 3 основни стъпки. Първата и най-важната стъпка е да разпознаем, че сме предизвикани. Това означава да осъзнаем момента, в който нашия отговор на стреса се задейства. Да почувстваме напрежението в тялото си, ускорения пулс, стягането в гърдите или пък раменете. Тук е мястото да приложим подхода "назови го, за да го опитомиш", предложен от доктор Дан Сигъл. Когато можете да разпознаете, че сте предизвикани и си кажете: "Чувствам се много фрустрирана точно сега, на ръба съм да изгубя контрол", това е голяма победа. Това не е просто осъзнаване, а прекъсване на реактивния цикъл. Защото вие прекъсвате модела, назовавате го, за да го опитомите. Когато кажете "аз съм ядосана", това прекъсва целият цикъл и ви дава някаква осъзнатост за това, което се случва, и ви помага да спрете автоматичния си отговор и да изберете осъзнато как да реагирате. Така че, когато разпознаете, че сте предизвикани, кажете на себе си: "Аз се чувствам много ядосана. Има опасност да изляза извън контрол." Кажете това на глас и на своите деца. Кажете го ясно на глас. Назовете го, за да го опитомите.
Това е наистина важно. Тази практика не е само полезна за нас, но и за децата. Когато ние моделираме това поведение, разпознаване и назоваване на емоциите, те също започват да го правят. Това е мощен инструмент за учене, чрез наблюдение. Защото това, което правите, е много по-важно от всички други неща, които им казвате да направят. Втората стъпка, която можете да предприемете, е да излезете за малко от ситуацията. Ако сте на път да изгубите контрол, е много по-добре да излезете за малко, отколкото да позволите на гнева да ви завладее и да се разкрещите на децата си. Например, ако спорът с детето ви ескалира и усещате как напрежението се увеличава, позволете си кратка пауза. Можете да кажете: имам нужда от момент, за да се успокоя, и да напуснете стаята. Това не е слабост, а акт на отговорност. Кратката пауза ви дава възможност да обърнете внимание на дишането си, да се успокоите, вместо да крещите или реагирате импулсивно. И накрая, номер 3 е да използвате своите ресурси. След като сте разпознали емоцията и при нужда сте се отдръпнали от ситуацията, идва време да използвате ресурсите си за успокоение. И така, кои са тези ресурси? Ето някои от тях. Един от тях е, например, дишането. Това е клише, но работи. Наистина работи. Дишането е просто изключително ефективен инструмент. Всяко вдишване активира симпатиковата нервна система и е като мини отговор от типа на бягство, борба или замръзване. Докато всяко издишване активира парасимпатиковата нервна система и е като мини отговор, почивка и релаксация в тялото ви. Така че когато правите по-бавни издишвания, отколкото вдишвания, това успокоява този отговор на стреса. Нека да опитаме една лесна техника сега. Вдишайте бавно, докато броите до 4. Издишайте по-бавно, докато броите до 6. Вдишайте до 4. Издишайте до 6. И още веднъж. Вдишайте до 4. Издишайте до 6. Само 3 дълбоки вдишвания могат да променят емоционалното ви състояние и да ви помогнат да се почувствате по-спокойни. Само след няколко удължени издишвания можем да се почувстваме по-леки, в безопасност, по-спокойни, отпуснати. Чудесна идея е да направите това и пред децата си. Така ще моделирате здравословна емоционална регулация, когато го правите. Така че по-бавните издишвания са начин номер 1 да се успокоим. Затова не игнорирайте дишането, само защото е клише. Мантрите са друг ценен ресурс. Те са страхотни, също както дишането. Дишането ни помага да се успокоим на нивото на тялото, докато мантрите ни помагат да успокоим съзнанието си. Не можем да разделим тези две неща. Те работят винаги заедно. Мантрите могат да ви помогнат да успокоите ума си и да пренасочите вниманието си. С едно простичко изречение може да смените перспективата и да действате с повече емпатия и контрол. Ще ви дам 2 примерни мантри. Това не е спешно. Тази мантра е наистина полезна, защото чрез нея вие казвате на нервната си система, че няма нужда да откача. Това е просто дете.
Не е спешно. Поеми си въздух. Втората е помагам на детето си. Тя също е много полезна, тъй като ви изважда от ролята на стресор и ви поставя в ролята на полагащ грижи, на помагащ. Добра идея е да измислите и свои собствени мантри, с които да се свържете още по-добре. Тези 3 стъпки – разпознаване, излизане от ситуацията и използване на ресурсите – са основата на това как да управляваме реактивността си в момента. Важно е да запомним, че не е нужно да бъдем перфектни. Децата ни не очакват от нас съвършенство, но се учат от това как ние се справяме с трудностите. Вие можете да викате по-малко, но не е необходимо да сте перфектни. И няма да бъдете. И това е окей. Окей е децата ви да знаят, че имате емоции. Окей е да се фрустрирате. Това е окей. Но вие можете да се научите да запазвате спокойствие. А когато успяваме да запазим спокойствие, ние не само укрепваме връзката си с децата, но и им помагаме да учат и да растат по-ефективно. Запомнете, вие можете да се научите да улавяте тригерите си и да реагирате по-осъзнато, стъпка по стъпка, дъх след дъх, миг след миг. В 3-та и 4-та седмица на курса Mindfulness за заети родители ние работим много именно върху това. Да се научим да разпознаваме симптомите на стрес в тялото си и да се научим как да се справяме по-ефективно с него. Ще разгледаме и други ресурси и техники, които може да използвате, за да ви помагат да се успокоите, както цялостната си система, така и реактивността си в конкретни моменти. И така, за тази седмица ви препоръчвам 2 стъпки, които да предприемете. Първата е да направите грижата за себе си свой приоритет. Грижата за себе си не е лукс, а необходимост. Тя е основата, която ви позволява да използвате целият потенциал на своя мозък и емоционалните си ресурси. Когато се грижите за себе си, вие поддържате своята способност да мислите ясно, да реагирате осъзнато и да бъдете емоционално налични за децата си. Най-голямото предизвикателство за родителите често е чувството за вина, когато отделят време за себе си. Запомнете, че като се грижите за себе си, вие не само се зареждате с енергия, но и служите като пример за своите деца. Те наблюдават как се справите с стреса и научават от вас важни уроци за живота. Така че не изпитвайте вина. Примерите за грижа за себе си могат да варират в зависимост от вашите нужди и предпочитания. Могат да бъдат под формата на физическа грижа, като разходка, йога практика, кратко дихателно упражнение, качествен сън. Може да бъде емоционална грижа, която да включва разговор с приятел, водене на дневник или пък слушане на успокояваща музика. Може да бъде и ментална грижа, четене на любима книга, участие в вебинар като този или медитация. Задайте си въпроса: какво ще направя днес, за да се погрижа за себе си? Ако желаете, споделете отговора си в чата, така ще дадете ценни идеи, или пък го запишете в дневника си, или просто го запомнете и направете при първа възможност. Втората стъпка за седмицата е да опитате някои от техниките за успокояване на стреса. Успокояването на вашите отговори при стрес е практическо умение, което се усъвършенства с времето и практиката. Мислете за това като за тренировка за вашия ум и вашето тяло. Колкото повече го практикувате, толкова по-добри ще ставате. Така че,
Когато уловите момент, в който сте предизвикани, приложете някои от техниките, които разгледахме. Например, дишайте осъзнато. Бавното вдишване и удълженото издишване са мощни инструменти за успокояване на нервната система. Използвайте мантра. Простичките думи като "това не е спешно" или "аз помагам на детето си" могат да променят перспективата ви в момента. Направете кратка пауза. Излезте от стаята или отделете 2 минути за себе си, ако е възможно. Това са конкретните стъпки, които можете да предприемете, за да приоритизирате грижата за себе си и да практикувате успокояване на своите реакции на стреса. Запомнете, това, което практикувате редовно, става по-силно. Вашите умения за саморегулация не са изключение. И отново съм избрала един цитат, който резонира със седмичната ни тема. Когато родителите се излекуват, децата им процъфтяват. Пътят към съзнателното родителство минава през вашето вътрешно осъзнаване, защото децата ни са огледала на нас самите. Цитатът е на доктор Шефали Сабари, известен клиничен психолог и автор на някои от най-продаваните книги в областта на осъзнатото родителство. И нека завършим тази сесия с кратка медитация, за да интегрираме всичко, което обсъдихме и да насочим вниманието си към себе си и своя покой. Намерете удобна позиция. Може да седите с изправен гръб, но без напрежение, или ако искате, може да легнете. Затворете очи и насочете вниманието си към дишането. Не е нужно да го променяте. Просто го наблюдавайте. Такова, каквото е в този момент. Почувствайте как въздуха влиза през носа ви, изпълва дробовете ви и после бавно излиза. Може да опитате да удължите издишването, като броите. Дишайте до 4 и издишайте до 6. Нека това бавно издишване донесе усещане за спокойствие в тялото ви. Нека повторим. Вдишайте до 4 и издишайте до 6. А сега преместете вниманието си към тялото. Усетете точките, където тялото ви докосва стола или пода. Отпуснете раменете си, челюстта, ръцете, краката. Позволете на всяко напрежение да се разтвори с всяко издишване. Ако усетите някакво напрежение или стягане, обърнете внимание на тази област и просто дишайте в нея. Представете си как с всяко издишване освобождавате това напрежение. А сега насочете вниманието си към момента, тук и сега. Няма нужда да правите нищо. Няма нужда да решавате нищо. Повторете си на ум. Аз съм тук. Аз съм спокойна. Аз съм тук. Аз съм спокойна.
Позволете си да усетите благодарност. Благодарете си за това, че отделихте време да се свържете с себе си. Благодарете за този момент на осъзнатост и покой. Когато сте готови, бавно започнете да раздвижвате пръстите на ръцете и краката си. Позволете осъзнатостта ви да се разшири отново към пространството около вас и бавно отворете очи. Вземете със себе си усещането за спокойствие и намерението да се грижите за себе си. Благодаря ви, че бяхте тук. Нека продължим деня си с осъзнатост и нежност към себе си и към децата ни.